Днес ще ви покажем как да съчетаете правилните бижута със своята рокля, за да постигнете бляскава и запомняща се визия за бала. Ще се водим по 3 основни неща – силует, материя и цвят на роклята. Ако сте се спряли на класическа черна рокля, например с сатенни тантела, то златото е правилният избор за вас. Колие и обеци в геометрични форми, които запазват елегантността на роклята, а също така ще останат част от вашата колекция бижута. Ако вашият вкус е по-екстравагантен, като например тази рокля в цвят и със запомнящ се дизайн, то бижутата трябва да отразяват нейната уникалност. Не се страхувайте да експериментирате с аксесуарите. Ние, например, я съчетаваме с обеци, пръстен и гривна от бирсе, с естествени сапфири и циркони. Ако сте от дамите, които залагат на по-нежна визия, ето го и нашето предложение за вас. V-образното деколте на тази романтична рокля предразполага и към колие с малко по-издължен дизайн. В магазините на Бирсе ще откриете разнообразие от класически бижута, подходящи за повода. Ако вашият избор за рокля са перлите, то бижутата могат да бъдат нейното естествено продължение. Тук отново имаме V-образно деколте и го съчетаваме с сребърно бижу с висулка с естествена перла, в комбинация с кореспондиращи обеци. Заповядайте в магазините на Бирсе и ние ще ви помогнем да изберете вашето.